Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви представим една прекрасна кола. Audi A7, произведен 2013 година, но доста запазен, с тройка дизел двигател, пробег от 267 000 км. Насладете му се отвън, но елате с мен и вътре да го видите. Колата е S-Line и е с доста стилен салон. Седалките са черна кожа с подгрев, изкачаща мултимедия с навигация, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, 4-зонов климатроник, преден и заден парктроник с камера за задно виждане, мултифункционален кожен волан с пера и подгрев, полудигитално табло, адаптивен круиз контрол, доста добре съхранен за годините си автомобил, има си дори и шиби дах. Нека да видим с какво пространство разполага и в багажник. Въпреки че създава усещането за спортен автомобил, отзад има повече място дори от някои видове комби. 535 литра пространство, разбира се, задните седалки може да бъдат бутнати напред и достигаме внушителните 1390 литра пространство в автоматичния багажник. 20-цолови алуминиеви джанти, а отпред имаме автоматични адаптивни светлини. Този автомобил е наличен в нашия шоурум и може да го видите всеки работен ден от 9 до 6, както и събота от 10 до 4. Препоръчвам ви да е с предварителна заявка на sevencars.bg, където може да получите и допълнителна информация за него. Освен него, разбира се, тук е пълно с различни коли, така че заповядайте, има какво да видите. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и очаквайте с още много интересни предложения.